Здравейте, аз съм Стефи и сега ще ви покажа как да си направите ето такава гривна Dragon Scale. Ще ви трябват част от стан, малки закачалки, може да са S или C, една кукичка и разбира се еластици. Нека започваме. Взимате 4 еластика и ги нареждате ето така на осмица или инфинитив. През едно. След това взимате още 4 и ги нареждате на пропуснатите места. И тук. Ето така трябва да се получи. Взимате от тук най-долния еластик и го премятате, за да се получи ето така. И така до края. Ето как ви се получава. След това избутвате надолу. След това взимате отново най-долния и го премятате тук. Отново взимате най-долния и го премятате от другата страна. Ето така. Тук също. Отново до крайното. И ето тук, разбира се, понеже няма втор еластик, не помощвате. Винаги, когато има два еластика, оттам взимате най-последното. Избутвате надолу. От ето тук еластици. Започна първия еластик. Сега ще започнем от втория. Ето от тук. И отново слагате до края. 4 еластика. И ето, предния път не сложихме ето тук, а сега слагаме. Ето. Сега, виждате ето тук, няма два еластика, затова го оставяте. Започваме от второто. От второто. Взимате най-долния еластик и го превръщате. И ако ви се получи нещо като ето това, нормално е при тази гривна. Отново взимате най-долния и го премятате. Най-долния и го премятате. И грешка има при повечето пъти, когато се прави, е, че когато ето така еластика, повечето промушват
ето така и тогава го взимат. Но всъщност трябва ето от тук, най-долу, и там да се вземе. И едния път имаш само един ластик, сега като сложихме, слагаме, този го премятаме. И всъщност той се редуват. Започваме да слагаме от тук и завършваме ето тук. След това, когато сложим от второто, тогава се завършва ето тук. И така се редуват. Първо сложихме от тук, след това сложихме и ето от тук. И сега отново слагаме ето от тук. Такъв е начин, за да се направи грифното, дано да сте ме разбрали. След като вашата гривна е готова, взимате кукичката, взимате първото и го слагате ето тук. И от другата страна взимате това и го слагате ето тук. След това взимате второто слагате го тук. Следващото взимате и го слагате на това след него. И тук взимате това и го слагате на последното. Ето така трябва да ви се получи с 1, 2, 3, 4. След това обръщате, взимате една закачалка, опъвате ето така и слагате закачалката. Ето. Тя е закачена ето тук. След това отивате на следващото. Взимате още една и отново закачате.
първото. След това отивате на следващото. Взимате още една. И закачате. Така трябва да се закачат на всичките 4. Ако имате клипсове S, може да ви е по-лесно. Ето тук. И така, всичките имат по един клипс. След това, тук от края, взимате първото, то е ето това. И го слагате на другия край на кукичката, на закачалката. Така. Така че да ви се получи ето така. След това отново отделяте второто. Това е ето това. Ето това. И го слагате ето тук. И го закачате на другата кукичка. След това взимате другото и го слагате на следващата. И взимате най-накрая последното. Слагате го ето тук. И отново го закачате. Ето така, да чинчите. След това издърпвате и ето е вашата гривна. И ето е гривната. Надявам се да ви се е получила. Може да пращате снимки как са получили вашите гривни, направени по този урок. И надявам се видеото да ви е харесало. Може да харесате моята фейсбук страница, както и ако ви хареса видеото, може да дадете палец нагоре. И това беше от мен. Чао!